A Maiko! Mă țin Защо замърсяваш водата, бе? Ти имаш лична идея какво правиш. Нали няма да го правиш пак? Искаш ли да видиш какви са последиците? Според произхода си, замърсителите на водите се делят на замърсители с физичен, химичен и биологичен произход. Замърсителите с физичен произход. Във водоемите попадат твърди метални, пластмасови и стъклени предмети или дървен материал. Засягат се нормалният живот и движението на водните животни и водоплаващите птици. Отделят се продукти на корозия, разпадане и гниене. Намаляват се концентрацията на кислород, азот и други газове. Променят се естествените условия за развитието на микроорганизмите. Нефтопреработвателните заводи, морските платформи за добив на нефт, промивни и баластни корабни води, катастрофите с танкери и други замърсяват водите с нефт и нефтопродукти. Замърсяването на океана с нефт и нефтопродукти е един от сериозните екологични проблеми. Макар резултатите от този процес да се оценяват все още като малки, това е едно непрекъснато нарушение на водните екосистеми. Най-голямата част от нефта попада в природните водоеми, като отработени масла и нефтопродукти, чрез директно изхвърляне или чрез отпадъчни води от промишлеността, от автомобилни и промишлени двигатели. Голям дял се пада на транспорта. Танкерите, превозващи нефта, след разтоварване се пълнят с морска вода за баласт. Морската вода се използва и за измиване на танкерите преди зареждането им с нефт. В течение на много години тази замърсена с нефт вода се излива в моретата. Замърсители с химичен произход. Такива замърсители са химичните вещества, изпускани в естествените и изкуствените водоеми. Те идват с отпадните води от промишлеността, бита, селскостопанската дейност, хранилища за отпадъци, водния и сухоземния транспорт. Замърсители са редица метали, особено тежките. Редица отровни химикали, попаднали във водните басейни и реките, предизвикват измиране на риби, птици и други животни. Такива са, например, циантовите съединения, сулфидите от целулозно-хартиената промишленост. Арсеновите и мангановите съединения правят водите негодни за питейни нужди. Да, бе, заради тези държави някакво такова вече може да
деца. Затулай. И като ти падна. Ще си пъна идея по какво причинява въжата на почвата. Ето това заслужаваш ти! Замърсяване с пестициди. Пестицидите са химически средства за защита от вредители. Насекоми, гризачи, паразитни гъби и плевелни растения. Употребата им води до рязко увеличаване на добивите от обработването с тях, култури, поради бързото унищожаване на вредители. Пестицидите трудно се разграждат по биологичен път и концентрацията им се увеличава многократно по дължината на хранителните вериги. Ако количеството на пестицида е било безвредно при първоначалното му прилагане, то след време при навлизане в последно звено на хранителната верига, то може да се окаже смъртоносно. Замърсяване на почвата с тежки метали. В почвата могат да попаднат тежки метали, като мед, олово, хром, манган и други. Те проникват в почвата чрез напояване с замърсени промишлени води или от промишлено замърсен въздух. Главен замърсител са флотационните фабрики, металургичните заводи, рододобивните предприятия. Работата на автомобилните двигатели също са един от главните замърсители. Тежките метали са особено опасни, защото са устойчиви. Основни замърсители, които се наблюдават, са олово, кадмий, цинк, мед и арсен. За някои райони се провеждат допълнителни изследвания по отношение на специфични за тях замърсители. Замърсяване на почвата от неправилна употреба на минерални торове. При наторяване с азотни торове растенията използват азота за синтезата на белтъци. Излишните количества нитрати се натрупват в растителните тъкани, преминават в трапазните животни, в питейната вода, във водните организми и в човека. Липсата на естествен механизъм за превръщането на нитратите в безвредни съединения прави проблема особено опасен. Постъпващите в организмите свободни нитрати се превръщат в нитрити. Нитритите могат да се свържат с хемоглобина в кръвта, което лишава животните и човека от достатъчно кислород. Стой там, ма! 3, 2, 1!